Стоян, добър ден. Ало. Да. Добро утро. Значи как се обажда ни Тели 49? Телефон ми кажете. 60-14-50. Така? Те, упрей ти шибания интернет човек. Ей, брат, писва ми да търса, разбираш. Ма писва ми, разбираш. Какъв проблема в момента? Сега показва грешка... Ало, каква грешка да дава? Може ли да видите само номер на грешката? 678! Добре, ще зачува за проблема, ще го имам предвид. Кога? Ами възможно най-скоро, не мога да ви кажа в момента. Ама ти винаги те ми казваш, човек, възможно най-скоро, възможно най-скоро. Оставят има един-два дена без интернет. Хиляда пъти съм ви казал, че дуда ще го намеря един си и ще го уритам, разбираш. Вчера съм сплатил интернета, ще ви иба майката и копелета. Идва и го прави, че почва на полудяваме. Ами направо идвам и ще го избия този път наистина. Направо вече нямам нерви, разбираш. Нямам нерви. Само пари искат майка ми да иба. Вчера платих, днеска пак нямам интернет. Вчера ми го пуснах за 2 часа, днеска пак нямам интернет. Идва го прави всичко, ме интересува, ми се обясняваше. Дошъл да убия, майка ми ще иба. Разбираш за който горе. Тапанари смотани. Ви сте олигофрени, разбираш? Олигофрени, с вас маглава не може да излезе. Трябва да дойде някой да ядете бой, разбираш? Трябва някой да ми бе майката и тогава ще дойде. Ще се обади и ще ти оправя проблема. Но го се обадиш, путка майна, има да оправиш проблема, бе. Олигофрен. Чуваш какво ти говоря? Добре, само да кажа, че в момента имам връзка до компютъра. Ме интересува с кой имаш връзка, има да оправиш проблема, ще ме избия, разбираш? Брашняк, направо да карате човек да полудява, разбираш? Идва веднага да оправя проблема, изпахте групи в групи, назначете с хора, не ме интересува. Тъй дори аз оправя вашия дадам. Проблем. Разбираш ли? Тъй веднага. Чакам ли тук на лънка на вратата, дойте да оправите проблема. И не има фърде на хуя си да ми казваш, ще се обадя, ще те регистрирам и ще ми оправите проблема. Знаеш какъв проблем ще ми оправиш? Чуваш какво ти казвам? Чакам ли на лънка на вратата, дойте да оправите проблема. Чуваш ли? Добре. Чуваш какво ти говоря? Разбрах го. Тъгвай, защото ако не дойдете до половин час да ми оправите проблема, аз ще дойда след половин час да оправя вашия проблем. Ясно ли ви? Добре, разбрах го. Айди, чакам. Разбрах. До чуване.